Добър ден. Знаете ли колко е часа? Сметка ли ми държите нещо? Нали имате работно време? Къде го пише работното? В интернет. В интернет? Да. Не знам. Госпожо, аз чакам от 8:30, вие идвате 9:30. Поред вас нормално ли това нещо? Нормално. Нормално е. Айде, празника си е празник. Не е такова работно от 9:30. Не гледайте какво пише в интернет. Така ли? Да. А вашето име? За какво ви е моето име? Жалба ли ще ми подавате? Еми, разбира се. Значи, както вие сте на работа, и аз съм на работа. И аз какво да направя? И поне можеше да се извините. Ами вие така ме почнахте, че просто не виждам повод да се извиня. Все пак, вашето име? Нина съм аз. Нина. Да. Добре. Кажете за какво